Здравейте, уважаеми зрители! Намираме се в Хисар, в противопожарна служба. Тя обслужва две общини, община Хисар и община Калояново. Работата на местните огнеборци е доста натоварена. По този повод се срещаме с началника на Хисарската пожарна, главен инспектор Наско Илиев. Господин Илиев, здравейте! Разкажете сега подред. Първо да започнем от там, че разбирам, че имате проблеми с сградния фонд. Аз виждам доста стара, доста изостанала сграда. Сега има нови проблеми. Споделете какво се случва. Първо добър ден на вас и на уважаемите зрители на Карло ТВ. Конкретно на вашия въпрос. Както сами си уверихте, сградния фонд не сте много стар, над 50 години. Ние се намираме, бих казал, на неподходящо място в този град. Пречим на съседи и то е оправдано, тъй като нашата работа изисква да излизаме бързо, по всяко време на денонощието и съответно, предпазвайки нас и околните, да използваме сигнализацията, която е характерна за нашата работа. Всичкото това е низ от проблемите, които ние с тези проблеми ние се сблъскаме ежедневно. Тук е, може би, момента да кажа, че момента, в който се намира и държавата, също не е много добър от икономическа гледна точка. Всички знаят за недостатъчния бюджет на Министерството. Това респективно се отразява и върху нашия сграден фонд, така да се каже. Всички искаме да служим на по-хубаво място, на по-удобно, да можем да си тренираме, да можем да поддържаме боеготовността си, което, за съжаление, на този етап не може да ни се отдаде. Допреди известно време имахме една подкрепа от общините, които обслужваме, финансова и материална. Разбира се, това спря вече, знаете, новите правила, така да се каже, в държавата по отношение на МВР. Оттам това веднага рефлектира и върху поддръжката на сградите. Без да влизам в подробности, просто вие сами ще се уверите от репортажа. Ние къде служим и как си, в какви условия си извършваме нашата работа. Споменахте също така, че когато държавата отпусна, ресорното министерство отпусна противопожарни коли, вие не сте получили нова кола. Това е верно. И тук трябва да изразя пак едно съжаление. Не знам къде се крие причината, но при толкова много автомобили, предоставени в държавата, предоставени по програми и разпределени по нашите служби по места в държавата, ние, незнайно защо, останахме без да получим такъв автомобил. От среден клас, високо проходим, който да отговаря на нашите условия, пътища, релеф и селищата, които обслужваме. Господин Илиев, трудно ли се обслужват тези две общини? Колко население обслужвате? Смисъл, колко населени места и колко километра пътна мрежа? Районът е много специфичен. Значи, ние обслужваме около 26 000 жители, разпределени в две общини, но характерните особености на този район са, че има голям горски фонд. Самия район е голям, 970 квадратни километра, с много голям горски фонд, разтлан, така да се каже, по северните скатове на Средна гора, характерен с много лесни пригодни площи, дерета, суха растителност, безводни, всичко това, което предполага при подходящи условия създаването на големи тревни и горски пожари, с които, между другото, ние се сблъскваме. Друга характерна особеност на района е отдалечените ни селища. Най-далечното ни е на близо 50 км разстояние. Второкласна, третокласна пътна мрежа. Достатъчно ли се? Същам с една друга особеност. Значи ние нямаме застъпена така икономическа структура в двете общини, особено в Хисара, но пък за сметка на това имаме легова база за почиващи и курортисти над 3000 места. Сама разбирате, че ако в едно подходящо време се случи нещо в един от хотелите, например, нашата работа неимоверно би се усложнила, което е още една предпоставка ние да получим в
край на краищата някакъв съвременен автомобил. И по-добри условия за работа, естествено. То не е само до автомобила, до сградния фонд и до условията, в които се работи. Достатъчни ли са за тази голяма територия тези 20 ваши колеги, които са на ваше подчинение, с които работите? Те все пак тези хора рискуват живота си и ползват компенсации и трябва да почиват. Погледнато така на въпроса, разбира се, че не са достатъчно. Но сами си даваме сметка, че може би възможностите на държавата в момента са такива. На фона на други служби, за които аз имам информация, ние бих казал, че стоим добре. Разбира се, щата ни е по-голям, без да конкретизирам, имаме си недокомплект, но смея да твърда, че за сега се справяме. Поддържаме твърдо по един екип, но винаги можем да излезем с два автомобила на пожар. Да не забравяме, че и получаваме помощ от нашите колеги от съседни служби от град Пловдив. И от Карлово. И от, да, съседни служби основно от Карлово, от град Карлово. Господин Илиев, какви са специфичните така, неща, на които сте ходили през зимния период? Пожарите най-големите? Кажете ни, конкретизирайте ни случаите и в същото време препоръчайте по какъв начин и как хората да внимават и да се пазят. Нашата работа, като всяка работа, е специфична и тя е свързана с сезоните, най-общо казано. Значи, при нас има основно два сезона, есенно-зимния сезон и летния пожароопасен сезон. При зимния сезон по-характерни са битовите пожари, основно предизвикани от небрежност, от самата небрежност, която проявяват хората, когато се отопляват. Интересното е да се спомене тук, че последната година са зачестили и палежите. Мишлените палежи. На какво? Еми на плевни, синовали. Хората явно са доста изнервени, най-меко казано. От друга страна, през летния ни сезон, спецификата ни е, специфичната ни дейност е, че ние много често излизаме на сухи триви и тук искам да подчертая на големи площи. И то сега започват да палят стърнищата след един месец, то, да речем. Не. Кажете предохранителните мерки. Стърнищата не точно. По-скоро, както я споменах, район е много характерен, като включва огромни площи, пасища и лесонепригодни такива, където има идеални условия за паша на животните. Съответно, пастирите, за да освободят път на малата трива, най-лесното е да запалят старата. И при съответно суша, нещата са на лице. Тоест, проблемите са на лице. И пак ще подчертая, за разлика от, да кажем, съседни нам служби, където сухите триви обикновено стават около пътища, например, изхвърлена цигара от автомобил, движи се автомобил, при нас нещата стават по пасищата и отново почертавам на огромни площи. Нашата роля в този случай е да локализираме пожара в заварените му граници, да не допуснем да изгори някаква материална част, било къща, навес, барака, във вилна зона или каквото ще е друго и разбира се да не позволим да влезе в горски фонд, където нещата стават вече много, много сериозни. Вие какво ще препоръчате на тези хора, които безотговорно палят стърнища и палят, за да освободят път за младата трева? Това е прекалено безотговорно. Хиляди призиви има от полицията, от пожарната, от медиите. Не искам тук да говоря за нашата дейност като превантивен контрол, усилията, които правим в тази насока превантивна, включително с горското предприятия в град Хисара, агитационни материали, инструктиране на пастирите и какво ли още не. Факт е, че палежите трудно се доказват в палежите на сухи треви, говоря, трудно се доказват. Трудно се намира по-скоро причинителя, то доказването е ясно. Нали, някой го е запалил, но причинителя много трудно може да се докаже. Тук разчитаме просто на отговорността на тези хора. Как да кажа, зелената трева винаги ще си поникне. Старата винаги ще изгние. Но хората просто бързат. И оттам тръгват нещата.
Като сега, както е подходящ периода, нали, засушаване, и ние вече имаме тези излизания, за съжаление. Какво е чувството да влезеш вътре в огъня, за да се бориш с него, и чувството, че можеш да загубиш живота си? Този въпрос... Ми за нас това е работа. Страхувате ли се понякога? Всеки се страхува. Всеки се страхува, но аз като ръководител на службата и по-младите колеги, по-старите също знаят, но по-младите гледаме да ги внедрим в нашата работа. За нас това е работа и дълг. Героизъм е размито понятие, когато човек е професионалист и знае какво прави. И използваме една сентенция обикновено, така с колегите си шегуваме по някой път, когато другите бягат в едната посока, ние обикновено отиваме в другата посока. Вие казвате, героизм е размито понятие, но хората от Красново при борбата с наводнението и спасяването на човешки животи ви обявиха за герои. Аз няма да забравя думите им. Ами, да, Красново е, бих казал, последния случай. Но ако трябва да се върнем по-назад, наводненията 2005 година в Калояново, там селата Дългополе беше голяма криза, бедствие. Да, хората са благодарни по принцип. Когато идваш и му помагаш, какво да кажа? Скромен сте. Да. Аз обаче мисля... За мен най-важната награда или най-ценната е, когато виж благодарността на хората, когато си им спасил имуществото, ако говорим за наводненията, когато си извършил работата си качествено и хората намират начин да се отблагодарят. Разбира се, тук мога да кажа добри думи за общинските ръководства и в двете общини, които винаги са били съпричастни, винаги са ни помагали. Получавали сме от тях благодарности, а получената от тях благодарност означава, че самото население, което те представляват, също зачита нашата работа. Последно време, слава Богу, доколкото аз изпомням, не е имало жертви от пожар, от задушаване, от избухване на газови бутилки в тези две общини, нали така? Да, това е един актуален към днескашния момент въпрос на фона на скорошните излъчени по националните медии случаи на бутилки. Радостното е, че в района, за който отговарям, такъв пожар, да речем близките две години, не сме фиксирали. Да, има проблеми, ако говорим конкретно за газови бутилки, но те са за автогазови бутилки, при палеж на автомобил или при ПТП. Казахте, че имате, също като началника на полицията, като кмета, като председател на общински съвет, имате приемен ден. Какво казват гражданите на общините, двете общини, когато идват при вас на този приемен ден? Какво искат от вас? Какви проблеми споделят? Ами, те гражданите идват обикновено, когато имат проблеми. До сега усмихнах се, защото мисля си дали има спомен, някой да дошъл да каже благодаря ви за това, че ми съдействахте така и така в приемния ми ден или извън него. Но ние получаваме благодарността там на место, когато сме си свършили работата. Хората го оценяват, смея да кажа. Иначе най-честата причина това са документи след пожари, с цел застрахователите, проекти, които разглеждаме, част от нашата работа, комисии, в които участваме. Всъщност приемният ден е нещо като ден на отворените врати. Той не е само ден за приемане на проекти или пускане на жалби или издаване на документи. Ние бихме се радвали този ден да получи по-голяма публичност. Нека да го направим тогава публичен. Кажете, кога е приемният ви ден и в колко часа? Да дойдат да се запознаят, установка, ред, условия, нали? Защото всеки, когато му отидеш и къщата му гори, първо те гледа накриво, меко казано. После иска от теб да спасяваш всичко, което може. Без, например, да се интересува, че ние все пак сме ограничени с ресурси, с гасителни вещества, далечни са ни разстоянията,
както казах, Юдея, специфика на района. След което получавали сме и упреци на место. После слухови, късно сме дошли, не сме работили, изтървалих пожара, гледай ги пак тия и какво ли не още. Затова използвам и вашия ефир, просто да кажа, който иска нека да дойде и да види условията, да види техниката, да се запознае с това и с нашите условия. Всеки и аз включително искаме да служим по западен образец, да имаме на разположение няколко автомобила, които да бъдат зимозаменяеми, бързи, удобни, отоплени при зимните условия, с които да не се създава комфорт и тогава съм сигурен, че и имуществото, което ще спасим, да не говоря за човешки живот, вече малко по... Нали? Ще бъдат по-големи. Добре, кажете кога е приемния ви ден и от колко часа можем да поканим гражданите да идват при вас? Всеки вторник от 14 часа до 17 часа ние сме тук и очакваме. Включително и такива като вас. Господин Илиев, аз изпомням като дете моето възхищение към пожарникарите, към полицаите. В очите на днешните деца има ли още такова пламъче на възхита към вас, към огнеборците? Ами не само има, то се и засилва. Ако попитаме децата, особено детските градини, с които ние имаме много тесни контакти, поне два пъти годишно групи посещават службата, разглеждат техниката, децата, качваме ги, какво ли не, бих казал, че ние в техните очи стоим дори малко по-напред от полицаите. По-сме атрактивни, така да се каже, в техните очи. В тази връзка мога да разширя въпроса малко, тъй като имаме една широка програма за не само запознаване на малото поколение, а и за подготовката му като наши активни помощници, те нареченото направление Млад огнеборец. Младежки противопожарни отряди, Млад огнеборец. Там ние работим с училищата, реализираме районни състезания, реализираме регионални, национални състезания. С променлив успех, даже и ми успехи, но това е пътя. Това е пътя. Ако се върна доста назад спомените си, някак си службата ни беше затворена, изолирана от обществото и обществото не знаеше нещата от нашата кухня, нашите проблеми и спецификата на службата ни. Сега смея да твърда, че това не е така вече, има променено както отношение, така най-вече в подрастващото поколение и се надявам това да се засили. Може би тук е и момента да кажа, че най-новата ни дейност като главна дирекция пожарна безопасност София е създаването пък на доброволни формирования по общини. Значи там са ангажирани около 15 човека на доброволен принцип, съответно застраховани от държавата, обезпечени от общините с лични предпазни средства, които съвсем отговорно бих заявил, се явяват наши активни идейни помощници, особено при масовите ни пожари. Най-вече там, разбира се. Те изискват организация, изискват човешка ръка,